Ние се намираме в моето родно село Каракурт. То е уникално, защото тук живеят хора от различни националности – албанци, българи и гагаузи. Те са населили тук през 1811 година. Те в началото са били Заречна гагаузи, втората улица българи и по-нагорните улици са населявали албанци. Те не са женили помежду си, но минавали години и започнали да създават смесени бракове. Как живеят потомството от смесените бракове? Какви етнонационални характеристики са наследили? Ние ще разкажем в днешния филм. Ну-ка ти бери пробуй. Фарши и мира ли что? Вкусный ли? Ну что, крипа на ура ли киш дает? Мира. И мира, да? И мира. Вкусный? Да, и Очень. крипа Да. тоже нормально? Да, крипа мира. Ну, всё. А те, кто и крпитами? И крпита, Да, да. И крпита. Крпита. Мира. Аделина, давай, наполняй, да? Прям Учись, голодная. Маня, учись, чтобы ты тоже знала, как перец фаршируется, да? Ты же уже большая девочка, Манина помощница. Вы только заканчиваете. И у меня Да, уже почти Амико, готово. Костана, ко искаш? Попробуй, нормально уже. Кавармичка? Уже все ли? Ади, Ида, Ади. Замалкивал блогер. Сашуля главный повар. Там все, сечку нормально ли? Шатури, все. Да, я помню как. И перец. Ой, красный перец. Тури, да? А ну, на сол. Вкусно ли? Сейчас. Да, вкусно. Малко прли. Трябва още един стакан вино тук да пием. С тест мисо, с тест кавармичка. А Маня, Соня? Молодец. Молодец. И дедулю поцелуем. День рождения дедулю, да, поздравим? Да? Помощник надел. Да, помощник. Това е нашата класна стая на Българо-украински културно-образователен център Медиа, село Каракурт. Той е открит 3 години назад. Тук се учат най-малките нашите деца от 4 до 6 години. Това е портретите на народните будители, революционери на България. Децата учат да ги знаят, да ги описват, да разказват за те национални деятели на България. Пък тук се намират дарения от България, български кукли. Искам да ви покажа, това е кукла българка. Тя има червена касинка, черна рокла и фарта. Много красива. В нашето училище се учат децата от 4 години до 11 клас. 150 деца имаме в нашето училище. Всички имат български корни, ама има семьи, дето имат и българи, и албанци. Затова децата искат да знаят български език и учат в училище литературния български език. Казвам се Александрина Попова, моята девичия фамилия Иванова. Се родих в това село Каракурт. Аз съм българка, моята мама албанка. Се родих в многонационална семья. До 12 години гълчах на български език. От 12 години минахме в друга къща и моята баба, тя коренна албанка, тя ми каза: "Тей, искаш разбирай ма, не щеш ниде ме разбирай." Започна да говори с мен на албански език. Затова изучих и албански език. Знам 2 езика и говоря и на български, и на албански. Мама с папа гълчаха на руски. Защото мама не знаеше български, папа не знаеше албански. Те гълчаха между себе си на руски език. С нас баба и дядо гълчаха на български. Затова знам този език хубаво. Баба с дядо гълчат с мен на български, папа гълчи на български и мама започна да гълчи на български. И сега аз казвам, няма никой да каже, че моята мама не е българка. Моите деца знаят 2 езика. Български и албански. Моят съпруг, той е албанец. Той знае всичките 3 езика, дето имаме в село. Той говори и на български, той говори и на албански, той знае гагаузски, защото улицата, дето той живя,
тя гагаузска улица. Ти са албанци, семията им албанци, ама децата на улицата приказват на гагаузски, затова той изучи гагаузски. Той знае всичките трети език. Свободно гълчи. Уроците правихме на украински език. Тук на работа с децата приказваме на украински език. Днес ние говорим на всички езици, които окружават нас. Той е български език, той е албански език, той е гагаузски език и украински език. Моя съпруг и аз, и децата, ние знаем тези езици всичките, защото мъже ми служи в армията в Западната Украина и там всичките говориха на украински език и затова той го изучи и този език. Нашето семейство е многонационално, но празниците нашите едни, общи. Георгиев ден, както и албанците, както и българите, ние празнуваме еднакво. Той еднакъв в нашата семья. Всичките традиции се поддържат. И Рождество също. Моята майка албанка, тя се научи да готви от баба българка такава храна, но тя може не е различна по националност, толкова обичахме ние. Ние обичахме фарширований перец, пипер, мама теже и го фарширова у нас дома. Ние обичахме картофена манджа, тъй както готвише баба Лида, тя българка, тъй готвише след нея моята мама. Ние не приемахме на манджа, дето готвише другата баба, тя е албанка. Но тя чуть по-другому готвише. Много има единакаво. Гюзлеми, както баба Лида правеше, тъй правеше другата баба. И ние ги обичахме. Просто тази баба Лида разточваше по-тенко. Мисля, че по-напред беше повече уважение към възрастните хора. Моя папа, той на своята родна мама казваше ви. Сега такова няма. В нашото уже традициите те не минаха къде нас. На ти гълчахме. Но то може не толкова ви или ти, колко такова уважение къде майката. Когато бях малка, моите родители, моите баба и дядо ти приказваха само на български език в едната семья. В другата семья, сама баба, тя приказваше само на албански език. Сега моите деца, аз като бях, чуть ние гълчахме уже и на български, и на руски език. Защото, в школата гълчахме всичките на руски език, защото казваха, че трябва правилно да говорим на руски език, затова малко нашите национални езики, те са, можем да кажем, чуть-чуть се притесняваха. Сега, в нашето време, моите деца свободно гълчат. Никой не им каза защо гълчиш на български и защо гълчиш на албански. Те свободно гълчат на всички езики, на това, на тях удобно да гълчат. Той има приятел, мой син има приятел, дето албанец, т.е. не гълчи на албански език. Той има приятелка, дето тя е българка, т.е. не гълчи на български език. И няма никакви притеснения, няма. Добър ден! Ние се намираме в музейната стая на село Каракурт. Село Каракурт е основано в 1811 година от преселенците от Добруджанските степи на България, албанците, гагаузи и българи. Изначално те се разселваха по-отделно. Албанците от едната страна, българите от друга, гагаузите отделно една улица до реката Карасолак. Когато селото е било основано, имал различията в традициите, обичаи. Ами сега всичко е еднакво, защото хората се омъжват, се оженят, създават семействата. Албанци с българи се женят, гагаузи с албанци и за това всичко е смесено сега при нас. Ние запазваме всичките обичаи и традиции, запазваме езика и тук хората говорят на 3 езици помежду си и всички разбират и албански, и български, и гагаузски език. Хората живеят много дружно, всичко правим заедно, запазват обичаите, работять і вярват в світлото бъдеще. Я народилася в селі Каракурт. Після навчання переїхала до міста Харків. Там також продовжила навчання. І так склалися обставини, що я переїхала знов до села.
Я сама по національності албанка, а мій чоловік українець. Ми одружилися у Харкові, довгий час проживали там. І так склалися обставини, що ми разом переїхали до села. Спочатку чоловіку було дуже так незвично, наші звичаї, традиції. А зараз йому це подобається. Чоловік розмовляє українською мовою, наших мов албанської, гагузької, болгарської він не розуміє, але деякі слова, фрази може сказати. Много се радвам, че се озовах в тази музейна стая, че ви така много интересно ми разказахте за всичко, което става в село. И аз съм родена в това село, но така се сложих обстоятелствата. Ние отиваме, учим и там оставаме да живеем и много рядко се връщаме тук, за да видим, нали, как живеят тук хората, как делата се продвигават. Но тук все едно ние се отнесахме в преди 100-150 години. Така са запазени всички картини, уреди, експонати. Благодаря ви, много ви благодаря, че всичко това се спазва в музейната стая. Това е много добре. За идното поколение това е просто неоценим труд, който ви влагате в това дело. Много ви благодаря за това. Направо трепки ме обземат. Село Каракорт е уникално село, защото тук живеят в мир и съгласие повече от 4 националности. И това е пример за всички. Сега, където ние се намираме, тая музейна стая, това е сърцето и душата на нашето село, село Каракорт. Дома на културата, това е сърцето на нашето село, което се бие. Тук се запазва всичко. Тук се събират хора. Тук ние танцуваме хоро. На хорото се събират всички. Всички танцуват. Независимо от това е българин, албанец или гагаузин. Ние всички се събираме и танцуваме. Аня, много интересна история на семейството имаш. Можеш ли да разкажеш ти къде си родена, твоите родители, нали, как са се оженили, баба, дядо? Моят дядо от село Каракорт, той е гагаузин. Се ожени за българка от село Чешмили, моята баба. Те са живеели там в Чешмили, се родиха при тях двама деца. Един от тях беше моя баща, Иван. Той се позиционира като българин. Той не знаеше гагаузски език изобщо. И когато той е пораснал, той се върна в бащиното село Каракорт и се ожени за моята майка гагаузка. И така се образува една нова семья от българин и гагаузин. След това при тях се родиха двама деца, моят брат Олег и аз. Сега много интересно, защото моят брат, той винаги от малките години, той винаги избягаше в бащиното село Чешмили и започна там да приказва на български език. Той знае български език много добре, той се позиционира като българин. Аз останах тук и моята баба, тя е гагаузка, тя приказваше с мен на гагаузски език. И така аз се позиционирам като гагаузка. Значи в едно семейство, двама деца, един е българин, другата е гагаузка. Да, но ти много добре говориш български. Ти откъде го научи? Аз се учих в гимназия и кандидатствах в България. Завърших там Югозападния университет Иван Рилски, Неофит Рилски. Ама се върнах в своето село Каракорт, защото се ожених за един албанец.
След това при мен се роди моят син Иван. Той не знае нито албански, нито български, нито гагаузски. И сега така се наложи. Той се върна в своята прародина България. Там живее, работи, знае и говори на български език. Преди 200 години нашите предици додаха тук, в тая земя, направиха една цъфтяща, красива, много добра земя. Ами сега нашите деца отиват в България, кандидатстват там, се учат, се оставят там, се женят и създават нови семейства български. И остават там И остават там да живеят. Днес аз говоря на гагаузски, на български, украински. Много добре знам албански, защото живях и мъж ми беше албанец. Там се научих на албански език. Говоря на 5 езика. Разбирам, говоря. Nasıl ilsin? Çok iyiyim. Çok güzel yaşamak yaşıyorum bu köyde, Karakurt. Ани, от ти ди песеглюхите залахитеш. Кюш бен чувствуват ватинат? Шумо боте мантохен, кюш на дим песе глюхе. Пепернева шумо пермунес кю шумо алез да иш. Пеун сем фалимендери? Благодаря. Да. Засол приедет. Засол и в банк это. Себе Аз се родих в то село Каракурт, улица Заречная, първата улица. Баща ми българин, майка ми албанка. Но ми живяхме тук в та улица, где в основном галчаха по гагаузски. И заради това ми фактически моето детство ми постоянно галчахме на гагаузски язик. Естествено, че мама, като дойде тук, на тази улица, тоже галча по гагаузски. Аз уже като се оженах, жена ми от Молдавия. Тя като дойде тук, тя не знаеше ни гагаузски, ни български, ни албански. Като се родиха децата, ми с нея гълчахме по-руски. Но благодаря на нейния интелект, тя въобще е всесторонне развита. Днеска гълчи на всички, колко язика у нас в село тук има. Български, албански, гагаузски, руски, даже мой, да кажем, и украински даже знае. Но естествено и молдавски тоже. В село у нас тук много национальности. Но живеем очень дружно. Нямаше такива межнационални да има разногласия, ссори. Ами с вашите деца как приказвате? С децата ми гълчахме по-руски. И те устанават днешния ден. Не, ти разбират и по-български, разбират български, разбират и гагаузски, и албански разбират. Но не гълчат. За което ми тук в семята гълчахме седе на гагаузском. Единият син тук в село живее, дочката в Румъния и втория син в Одеса живее. Ми останахме двамата, два пенсионера. Да, те вадат на гости. Да, довадат и тъй. На днескашния ден паспорта националност не се оказва, тъй ли? Ну ти гагаузи. Булката албанка. Пък сина ми, Българка и дочката. Зятя зятя руски, да.
Это И има българска школа, има албанска школа, и децата ходят на тъй. български одат, учат и албански тоже. Какви традиции, какви празници се спазват във вашата семья, във вашето семейство? Празник в селото, Курбан, как казват, Новата година там, Великден. Вот вие как мислите, има ли различие между това български празник или това гагаузски празник или албански? Или той вече стана като един мултикултурен? Да, Тоже общо. то стана общо. Тъй. Раньше, както си може, имаше различия. Мне На кажется, че нямаше. днескашния ден няма. Няма разница. Ти си българ или си гагауз, ми дружни живеем. Дружна. Няма, ти си гагауз или българин, няма да го срещнем, да го гуляем вместе. Сега, например, дружно живеем. Аз съм молдаванка, как будто, ну, роди тука. Тук се роди. Уже как-то аз привыкнах на синктута с обычаи. Аз тук съседната улица. Тя беше Ленина, сега стана Арнаутска. Се родих, пораснах, все тъй в такава же среда, като каза Иван Афанасьевич. Среди гагаузици, среди българите, албански аз не знаех вовсе. Като тръгнах да отивам в школата, тогава начала да се уча веки албански. И тъй постепенно вникнах и в албански език. Според твоите наблюдения, какви съотношенията бяха между между родители и деца, например, преди там 70-80 години, и какви са взаимоотношенията сега в плане етнокултури? Но искам да кажа, че ние от своите родители, аз лично, тяхното слово беше за мен закон. Както ще кажат, те трябва да го правя. Те пораснах, те и вас се старах да ви науча на този път. А пък има разни родители и разни деца има. Кой как това. Сега това време веки виждам, че децата твърде не очень-то и обичат да слушат родителите. Пък за мен беше това закон. Аз като пораснах веки, взех да... Ну как порасна, аз от 15 години завърших школата, 8-летката и тръгнах да работа. Аз веки привикнах с хората, с всичките. Бях наред с всичките хора. Там имаше и албанци, имаше и гагаузи, имаше и българи, разни имаше, и руски имаше. Аз много работи смених и на много работи се научих. А пък с майките се познакомях аз, бях веки 18 годишен. И първите години, като се оженихме и приказахме албански, но като се родиха децата, с децата начинахме български да приказваме и тя полека и тя премина на български език. От моя баща и брат му. Единият се пише българин, другия се пише албанец, защото майка им беше албанка. Баща им българин, но майка им албанка. Единият взе на майка си националността. Пък тати остана на българската националност. И у мене в паспорта от първо беше, в метриката беше написано албанец. Те ти казвам, аз влез съм написан българин, пък тук си написали това. Ама тя списърката в селския съвет там, кой приказа с нея на албански, значит той албанец. Кой по български, тя албанка беше открива. Те им написала мене албанец. И сети постепенно аз оправих веки иметите си на българин. Още от преди много години, нали, в семьята все равно се приказвало на различни езици. Основният език бил български, но даже когато идва, например, булката албанка, а пък мъже българин,
те започали да приказват на, допустим, български. Жената минава на български език, но при этом все равно мъже знае албански език. И вот от всичките поколения, на прадядо, на дядо, на вашето поколение, нали, те се приплитат езиците. То от началото още като сътворено нашето село, езиците се переплитали две. За което имаше малко разпри таки в уния години, още като бил млад тати. Тук албанци са читали и читаци. До Черковата, до сред село. От татъка албанци, пък тук за речната улица и нашия край там. Това читаци били. Тук. Там албанци, тук читаци. И между себе си имали разпри постоянни. Но това и даже и при Румънията още тук тези разпри ги имаше. А пък след постепенно се переплети нашите езиците и нашите семьи. Ти взимаха от нас, от тук, читачки, жени, пък албанки взимаха, нашите читаци взимаха. И се переплети те, сега няма да разбереш кой българин, кой е Сега проблеми албанец. няма, естествено. У нас, аз бях насчитал едно време, че тук 14 националности в нашето село беше. Да. Че у меня тече кръв на 4 националности. Имам даже откъде була Никойте, и ти имаш Тоже аз имам оттам корен. Тей. Корен от полька била. Моята прабаба, откъде мамината страна, била полька. Истинския корен българи са. Дедо Васил от България. И сетне отиват се дедо Тодор, дед Николай. Жените се меняят, но националност остава се тя българска. Hadi bak horata otururlar karılar gidelim biz de biraz oturalım. Ай, Сапяно, ела насам, да видим. Нещо новости разкажи. Давайте, девка, ти ела. От виното съм сейчас чигеге, чик сенде. Da söyleyeceğim. Да. Мира дите. Все равно onlar da seslerler. Onlar bizim uşaklar ne yapalım. Seslerler nasıl var öyle var. Yok nasıl geri de gidersin yok nasıl. Nasıl gider ileri gideriz. Biz de onlar gibi onlardan beri. За 50-х юром от бъдемо мира. Само плякен мушу момента е Ну да. Не ванарина, ма то му умне. От Арин. Умна ганева ян. Нищо не ще стигнат наши години, ще спомнят нас. Айде, че има схода на споменават. Ну да. Как споменаваме? Ние Да, споменаваме мани, дядо, да. да. Ще споменават нас. Сейчас еще и как. Кой ко каза, кой ко превире, кой как готвило. Красивенько, мумиченцы. Ой, где-то, какой красивый-то. Усміхніся, малку. Усміхніся. Коша каш. Тя не може да гълчиш по-български, но думам, че тя ще гълчи. Маня, яла. Вижте, плотина донесла на вас. Красиво, червено, узряло. Да, ме хубаво.
Все еще едим Дина. Нет. Галя, как на днешний день, каква работа провести? Чичо, днеска зачинаме да обираме семето. И цял ден до комбайните, с хората, инак няма как. И урожай не е такъв хубав, като искахме ние да бъде, но който има, трябва да го приберем. Аз съм по национальности албанка. До дирет аз се ожених за българиня. Български язик аз уже знаех, като додах в тази семья, аз уже знаех български, да гълча по-български. На моя мъж сестрата живееше рядом с мене и тя ме научи да гълча по-български. Нашата семья, аз гълча с мъжа си по-руски. С децата гълча тоже по-руски. Децата с баща гълчат по-български. Моята свекърва и свекъра въобще гълчаха по-гагаузски. Искам да ви кажа, че в нашата семья вот тези три езика, албански, български и гагаузски, все время се чуваше. И моето момче, моя син, знаю, от баба си се научи да гълчи по-гагаузски. Се научи да гълчи по-албански. Той не знаеше. Вот те се научихме ние да гълчим на синките езици, каквито ги има в нашето село. Аз знам, че много години, наверное, 30, имаше 17 национальности в нашето село. На днескашния ден не знам, не мога да кажа колко, останаха по-малко. У нас няма, и хора няма в село, и хората синките се пръснаха, младите отидаха, старите умират и останахме малко. Моя баща албанец, мама албанка, баба и дядо, аз коренная албанка. Моята семья нямаше никаква другая национальность. За меня това гордост. И аз очень се разстраивам, дето уже няма с кого да гълча по-албански, няма с кого. И ги забравам словата. Взимам да мисля как това слово трябва да го кажа. Това, аз мисля, че това очень просто. Очень просто, дето забравяме своя език. Ние с моя мъж живеем уже 52 години. Можем да гълчим по-албански с него, можем да гълчим по-български, но и по-руски повече гълчим по-руски. Тъй се научихме от младо. Баща ми е българин и майка ми е албанка. Но аз считам себе си българин, защото бащината кръвта върви националността и тъй си считам, че аз съм българин. Хотя знаем езиците всичките, и албански, и гагаузски, и работи на такава работа, че се довижда да гълча на разни езици. Това не мешае на нищо. Ние живеем си дружно тук. Се ожених аз на същото и на албанка, както баща ми. И децата ми мислят, че ти думат, че ти са българи. Но дъщеря ми тоже се ожени на чист българин от друго село, Бурбуджия. Се стараем да говорим с децата на български, да съхраняваме езика и да передадем уния традиции, дето наши тати, наши дядови передавах на нас. Се родих у селу Каракурт и мама моя албанка, ми тати българин. И баба с дядо от малки приказваха с мене по-български и аз чувствам, дето аз израснах у българска семья повече. И мой мъж българин. Имам две деца, Иван и Александра. Мъж повече приказва по-български с тях. И имам надежда,
Дідуці, що приказують тоже по-белгарски со всичките. И да сохраним това традиция в нашата семья, дето ми приказваме по-белгарски і самі традиції белгарські да сохраним. В нашому селі багато людей, які говорять на гагаузькою, албанською, болгарською. І коли мій чоловік переїхав жити в наше село, він дуже дивувався, як то може бути, що мій тато тут з вами говорить болгарською, туди вертається, говорить гагаузькою, туди вертається, говорить албанською. Як то воно усе переплетено, і ніколи з цього приводу в нашому селі люди не лаялися і зберігали ось цю національну традицію кожного народу. Це дуже приємно, це вчить нас з дитинства поважати будь-яку національність в нашому селі і у світі взагалі. І ми це обов'язково з чоловіком передамо нашим дітям, що треба поважати та пишатися своєю національністю. Де б ми не були, з якими ми людьми би не знайомилися, ми про це завжди розповідаємо, і люди дуже дивуються, тому що це реально феномен, коли в одному селі збігаються багато національностей.